Здравейте отново всички, аз съм Сървал ММГ и днес с мен е Дракона. Аре, приеми чекана. Сет Хоме. Просто си сетни Хоме, бе, брат. И сега играем Epic Jump мапа. Не Epic, просто Jump мапа на... Jump мапа на Doomcraft. Dump. Ето тук трябва да си го седна, 100%. Да. Търдърдън. О, бич! Чакай. Абе, Чакай. без телепорта нема, само ако паднеш, нема. Аз паднах. Нали имаш Хоме? Ама ме телепорта отдолу. О, добре, аре. Сетни си го и да се свършва. Приеми ме, човек. Мен ме телепорта долу. Ето де, за какво мислиш, че стоя на едно място? Аре, бе. Опа. Така. Set home. Да. Това не знам как ще го скоча. Знаех си. Ой, е. Ой! Абе, човек се стената му блъска! Да. О! Прескочи го. Аз минавам през това. И си го сетвай по-добре, ако ме там. Знам, аз го сетвам на това, защото пада. Чай, отиди там и ме приеми, че аз съм там и падам надолу. Твърде част. Окей. Стоп, сега няма да... Аз ще умра. Хилнах се. Хоме. Ой, е. Ох. Стига, бе. Това му ни занервя. Ако иска се телепортни, аз го мина. Кога? Значи сега. Ето сега. Ето, тук да си. Съжаляваме, ора. Айде, давай. Хоп, троп, колетка. Та песен още я помня. Аре, бе, колетко. Хоп, троп, колетко. Аз хилвам. Коме? Коледа. Хоме. Аз после са хилна. Давай, то колко хил призива това нещо е. Хое, аз пиша хое, брат. Човек сам падаш. Като мен и ти. Тази ограда ми е трудно. Знам, аз много съм просташки на оградата. Ох! Аре, това ти взимам по 50 сърца, брат. Ой, е! Да! Да! Прескочих го и го надскочих. Скочих го, ама го и скочих. Сори, хора. Сет хоме. Давай! Продължаваме. Продължаваш и падаш. Да. Продължаваш и падаш. Да. Екипа на Doomcraft, че трябва да изчисти от прилепи скоро. Чай да се хилна. Ох, и аз Чай. да се хилна. Хоп. Троп. Чакай, приеми ми. Чакай. Нямаш ли хоме, бе? Нямаш ли хоме? Аре, мърдай се. И без да исках си сетнах хоме долу. Ох. Ау! Дойде момента на голямото хилване, хора. Да! Set home. Стига, бе, се пропускам мъто. Пъто ми е буквата на името. Името. ОМГ.
Аз съм на БГ Радио. БГ Радио. Аз имам БГ Радио. Ух. Аз ще трябва да скилвам 15 пъти. А! Ами те. Ко правиш? Значи сега сетвам хоме ето и тука. Аз ще имам една паршолка. Баки! Ома гъве! Тъпия камък! Тъпия камък ме удари. Не, точно ми удари си главата. О, чест. Ай, нормален чест са направили. Ми то всички често са нормални тука. И не има един. Фин. Не мога да. Ай, сега на къде? Еми ще видиш. Ох. Момиче, желязна. Стига. Ами на тук вече няма. Стига бе сервер. Аз трябва да... Аз го минах. Аз па не го. Имам... О, аз съм вече на финала. Там има чест. Аз стоя Пати още кака на направиш. поклетата ограда. Боже, там ли си? Да. Значи сега сетвам хоме ето и тука. Но ето и тука. Пак се... Аз те изчакам. Ай, вите, аз съм точно над тебе. Иш нагоре. Ишу. Имаш още една обиколка. О, как падна! Знам. Докато не го минеш, няма да свърши видеото. Да. Също. Аз през това време ще си чупа тет. По готиния Май начин. По суклет. готиния начин. По дебелия начин. Значи сега... Драконосец. Ти си драконосец. Фин. Окей. Ще счупя лед по готения начин. Айде, па надолу. What? Падни. Еми, минахме джумп. Мина джумп мапа, това е клипа. Не, още не съм. Има още едно блокче. Ще си вдигаш толкова много клипа. Не, клипа. Айде. Окей, това беше всичко от мен. Абонирайте се за мен. Чао.